По време на Първата световна война известният български етнограф и драматург Стефан Костов идва в село Герман и пренася плочата с Самуиловия надпис в София. В своя рапорт до щаба на Първа българска армия той описва тази случка. Когато надписът е станал известен в науката, гърците са го търсили, но селените и свещениците от селото, добри българи, са го укрили. Когато след Първата балканска война селото Герман се е паднало в гръцка територия, гърците пак го търсили, за да го унищожат, без съмнение, но не могли да го намерят. Селените не знаят потъклото на плочата, имат я за светиня, без която селото би пострадало от нещо. Когато пристигнах, събрах свещениците и епитропите и им обясних важността на надписа за нашата история, а след това ги помолих да ми я предадат. Изнесохме плочата из алтара, натоварихме я на една кола и през Битоля пренесох плочата в София и я предадох на Народния археологически музей.